Здравейте, земляни! Днеска ми е най-тъжният ден в живота. На 51, близо 52 след един месец. Даже няма и един месец след 23 дена. Ставам на 52. Сега ще ви покажа какъв е повода на моята тъга. Ето го. Взето го правят нищо, е това, че независимо как се чувстват, спешно отиват и го правят. Стягайте се! Стягайте се! Всички имаме дни, в които не си ходя фитнес, не си ходя на работа, не си ходя на училище. Това, драги земляни, е сина ми, дето май се е превърнал в дъщеря ми, батко. Като го гледам какви глупости говори, заслушайте само какви глупости и какво самочувствие и дава човек, като разбере, че сина му е станал съвършения идиот, гей, травестит. Малко ми е трудно да говоря, да ви кажа, приятели мои. Аз имам малко особено мнение за педерастите в живота. И това категорично мога да го нарека най-големия удар върху мене през целия ми живот. Господ явно ми го прати, за да ми покаже колко силен и колко съвършен съм, след като още не съм се обесил. Да разбереш, че синът ти е съвършенният идиот. Това да ви кажа, драги приятели, искам да знаете, че е тежък живота на мъдрите хора, защото това, което разбрах аз от това видео, където ви показах преди малко, повечето от вас няма да го разберат въобще и ще се самозалъгват, ще викат, ама той не е педераст, той само се е направил така за клип. Само ще ви кажа едно нещо. Както ви обясних, съм близо на 52 години без 23 дена. Във Фейсбук постоянно някакви педали ме заиграват, ме питат активен ли съм, пасивен ли съм, без да съм им дал никакъв повод да си мислят такова нещо. Сега си представете профила на Фейсбук и на ТикТок на този господин, където го видяхте, бившия ми син и настояща дъщеря. Николайчо Николов. Това не е му единственият такъв клип. Между другото има няколко, поне 3, мисля, че са, може и повече, са както и да е. Аз много не му ги гледам клиповете, защото по принцип говори само простоти и нищо смислено няма. Там някакви разходки, някакви глупави такива умозаключения и така нататък. Обаче това ме втрещи вече, като го видях. Аз преди около 3-4 години или 5 ли, кога беше, имах някакви съмнения с тази група там, Токсик, танци-манци, гледам ги тия неговите от групата, се обличат в някакви женски дрехи, така с настървение и се кефат. И се гримират, и се черват, и не знам си какво си, и тък му си мислих, викам, добре, че сина ми не го направи тази простотия, батко. И ето го нашия човек. А той може и нарочно да го направи заради мене. Защото скоро му направих коментар на едно от уния видеа, където неговите приятели от Токсик, там групата им, където танцуват корейски танци. Това момче иска да ме убие, но не знае, че баща му е много силен и много мъдър. Ако беше преди 20 години, сигурно ще да се обез, сигурно, като видя такова нещо.
това да ти се осъществят най-черните блянове в живота, да знаете, че не е много приятно, драги земляни. Но пък сина ми, от друга страна, е мой учител, показва ми какво означава педерас в живота. И сега ще ви обясня. Тук проблема не е в това, че моя син си продава. Той освен, че е педерас, той е и проститутка, да ви кажа. Защото той, от този клип аз оставам с впечатление, че той е пасивният педерас, който има много дърти педали, къде биха дали примерно 500 000 лева да изчукат едно младо лъвче такова на 23 години. Да го заведат на екскурзийка до Лондон, до Дубай, до не знам си къде си. Та да ви обясня сега за тази проститутка и за моите съмнения. Значи още като започна да танцува с това Токсик, ми стана ясно, ми светна лампата, че нещата не върват на добре. Викам, чай ще го науча да се боксира. Научи го да се боксира, бате, обаче то сърцето си му е дамско на него. Той няма кораж. Има знанията, ама няма кораж. Така. То тогава ми започнаха, още преди 8 години сигурно беше се заиграл с тия Токсик. През цялото време го гледам, че той грам не мисли като мене, мисли точно като майка си, брат, и се чуда, викам, какво става тук, толкова ли па нищо не прифана от мене, как може да си мъж и нищо мъжко да не прифанеш от баща си, всичко женско да прифанеш от майка си. Какво имам предвид? Човека не си дига телефона, независимо дали си му майка, баща, баба, прабаба и така нататък. Хората, които са го отгледали, той човек не си дига телефона на тях, разбирате ли, къде са го отгледали от такава мръвка. Това се казва истински педерас, враче. Тук не е въпроса дали те чукат в газа, а душата ти и мислите ти какво казват. Та му виждам педераското мислене много от отдавна. Един път беше преди 7-8 години сигурно. Ми се похвали, че не аз съм го търсил него, т.е. не той ме е бил търсил мене, а аз съм го търсил винаги. Той никога не ме е бил търсил мене. Т.е. това се хвали, че никога не се интересува от баща си как е, какво е, що е. Такова изказване, като чуете някой път от някое дете или от някой възрастен, ми просто не го пропускайте, ами си го забийте в мозъка и разберете, че този човек, където го е направил това изказване, е абсолютен идиот С-клас. Съвсем скоро този моят син се опитах да проведа разговор там по телефона или да уредиме среща, нещо да се видим, защото се виждаме 2-3 пъти в годината. После ще ви обясна защо се виждаме 2-3 пъти в годината, най-вероятно, защото знае, че ако сме по-близки, по-бързо ще разбера, че е станал гей, нашия приятел. И той всячески ме избягва от 2 години насам. 3. Близките контакти ги избягва, защото знае, че ще му... Аз, между другото, му гледах няколко видеа, там гледам движенията с ръцете, като някаква маска, таковата. Викам, това нещо нема моите движения, даже, освен че не мисли като мене, даже и координацията нещо не му е същата като на мене. Обаче човешкият мозък има свойството да се самозалъгва и когато става въпрос за мил и близък човек и той изпъжда лошите мисли и гледа да вижда, да търси нещо добро в този човек. Да търсиш добро, ама то няма добро, бе, хора. Аз това го говоря от 8 години на
близки, познати, роднини се оплаквам от сина ми, че това не е нормално да не си дигаш телефона ти на майка си, на баба си, на прабаба си, на баща си вече. Представете си следната ситуация. Баба му стъпва на криво, пада в някаква канавка, вади си телефона и звъни на внука си. И той, милия, не си дига телефона. Знае, че вие ще кажете, ама те всички деца са такива, значи всичко е точно. За мен не е точно всичко. Не ме интересува бройката колко е голяма на нашите деца. Всеко едно дете, което разсъждава последния начин и е такъв егоист като него, е ударил абсолютно дъното на идиотията и на педеращината. Да. Тук проблема не е това, че някой го е боднал пенсионер с пари, защото ти като си педерас и си курвичка и се рекламираш в интернет, в Фейсбук, в Ютуб, в ТикТок, педерастията си, значи ти си абсолютна проститутка. Ето аз ви казвам, че на мене десетки ми пращат на 52 години млади, стари педераси и ми искат да контактуват с мене с надеждата, не знам си какво. Представете си след тази реклама какъв наплив ще има към моя син, колко ще бъде известен сред педерастския свят. И как ще му се отворят, аз няма да се очуда той да стане заместник на Емили Тротинетката, Ватко. И както Емили Тротинетката го лансирах там, BTV, Нова, Канал 1, всички национални медии, интернет пространство и не знам си какво си, не знам що си. Ето го наследника сега. Хора, искам да ви кажа, че аз съм много силен, много мъдър, много съвършен. Ама то тупаник, където ми забоде Господ, бата ми даде малко повече. Направо ми дадеш повече, честно ви казвам. Той човек оня ден ми заяви при разговор по телефона, че аз му казвам, че искам да се срещна с него, да поговоря малко за житието и битието, за моята гледна точка за живота. И той ми каза, че за сега няма нужда от моята помощ. Аз от това, знаете ли какво разбрах? Че той ще ми се обади да се видиме, когато той има нужда от мене, разбирате ли ме, бе? Това, че аз съм му баща и че искам да се видя с него, да си поговориме по-мъжки, да му обясня някои работи, които виждам, че не са му ясни. Вчера отидох до тех. Исках да се срещна с някой от майка му, баба му или прабаба му, да обсъдиме нещата. Срещнах се с баба му, тя каза, че е много уморена от работа, че не може да се занимава с Николай, защото той е абсолютен идиот и тапак. Майка ѝ, която била на 87 години, и тя не можела да се занимава. С майка му нямам връзка, защото си е взела нов номер и аз го нямам този нов номер и фактически нямам връзка. Ама откъде да го взема? Но и да го взема, тя най-вероятно няма да види никакъв проблем. Ще каже, глупости, как ще е педерас. Той си е много успешен бизнес. Между другото, нашия е бил успешен бизнесмен и сега се мисли за голяма работа, изкарал повече пари. Ама мен ми се струва, че тия повечето пари май ги изкарва с проституция с дърти педераси. Най-вероятно.
И друго нещо искам да ви обясна. Този човек, аз не го знам колко пари изкарва, но имам съмнение, че са над 5000. Да ги сложим, че са между 5 и 10 хиляди лева. Сега не съм учетоводител, нямам как да разбера, даже и не контактувам с него, но така си мисля на нея общо за как. Това не пуши и не пие, ватко. На баба си, на прабаба си съм сигурен, че не се сетила един път да ги заведе на обяд, на вечера, на екскурзия, на театър. Абе, така да ви го кажа, да разберете за какво става въпрос, съм сигурен, че не им е дал 5 лева. И съм абсолютно сигурен, че тази проститутка все още върти майка си за пари и за там някакви услуги, такова, и тя му е като прислужник и не знам. Но тук искам да ви кажа, драги земляни, че трябва да почнете да си правите сметки, като се жените, като правите деца. Имайте на предвид, че като се ожените и направите деца, не трябва да се развеждате в никакъв случай. Защото едно дете на разведен родител, то няма никакъв шанс да стане пълноценен човек. Не да стане мъдър, да стане човек не може. И никога не правете по едно дете минимум. Когато имате деца, трябва да са 2 задължително, защото когато едно детето става невероятен егоист, който мисли само за себе си. Това се отворих още преди 10 на години. Бяхме на морето, майка му беше купила там някакво iPod ли, iPad ли, как се казва, като телефон, само че не мога да говориш по телефона, само някакви игри там и мога да ползваш чрез Wi-Fi там, не знам си какво си. Както и да е. Тогава разбрах, че тая му играчка е по-ценна от баща му. Той за тая играчка, ако го пита някой, кой предпочиташ, играчката или бащата, той ще да избере играчката. Това се казва висш егоизъм, алчност и не знам си какво си става. И аз не мога да му обясня на този човек, че това е един консуматив, че това е един, как да го кажа, да речем телефон 400 лева тогава преди 10 години, 400 лева сигурно са били малко повече, сега да са 800 да са сегашни. Иначе, представете ли си аз как съм се почувствал, като съм разбрал, че детето, което съм създал, е готово да ме продаде за 800 лева. 800 лева са му по-ценни, отколкото баща му. Защото той е толкова малумен, че не знае, че баща му мога да му даде много по 800 и така нататък. Глупости на търкалета вече. И искам да ви кажа, драги жени, като си възпитавате децата, да знаете, че колкото повече ги глезите, колкото повече ги отрупвате с подаръци, с пари, с липса на наказания и така нататък. Хора, това където ви учат, че децата не трябва да се наказват и така, това са абсолютни глупости. До преди 20 години в английските училища 30 там ги биеха с пръчки в училище вече. И мога да ви кажа, че това поколение, където са ги били с пръчки, е 1000 пъти по-умно, интелигентно от това поколение, сега където се възпитава с добро, с глезене и с не знам си какво си. Та вие им спирате на тия деца развитието, вие ги правите абсолютни идиоти. Ето, вижте го сина ми, влезте му там в акаунтите, влезте му какви видеа пуска, безмислени от началото до края, никакъв смисъл. Бате, нищо не мога да научиш. 1000 видеа да му изгледаш, не мога. И ако се опита да каже нещо мъдро, той ще каже върховната глупост. Даже е това видео, къде ви го познах, го изслушайте, какви глупости говори.
как внушава разликата между нас, известните, успешните по-точно, извинявам се. Той се мисли за успешен този идиот, защото изкарал някой ръб вече. Той не знае въобще, че има Господ. Не знае, че всичката тази простотия, където я прави, защото в Библията е записано много ясно, ме четете хора и обръщайте внимание какво пише там и мислете върху това, което пише. Не може да знаеш, че дадено нещо е грешно и ти да го правиш всеки ден по 1000 пъти и накрая като те питат и ти да кажеш, ама аз съм си добър човек. И какъв добър човек си, като в дебелата книга ти е написано кое е правилно и кое не е правилно. Прочетете 10 Божи заповеди, 70 смъртни гряха. Та вие ако се замислите, не само, че не отговаряте на тия 10 Божи заповеди и 7 смъртни гряха, ами даже и не познавате такъв човек, който може да влезне в тази графа. А искам да ви кажа, че това, което трябва да изпълнявате там, това е минимума, който трябва да изпълните. Това е един абсолютен минимум, на който вие трябва да отговаряте, за да стигнете до Царство Небесно. И сега ще питате, ама как може ти така да говориш за сина ти, ти така ще го загубиш. Вижте хора, аз съм един много мъдър човек. Аз това моят син го обичам. Аз знам, че като направя това видео и той ще ми се разсърди, защото съм го изложил, защото съм го обидил в пространството и не знам си какво си. Само, че хора, това е единственият начин този човек да му се даде шанс да проумее, че е тръгнал по една много крива пътека. Първо, самия педерастизъм, да се ебеш газа и да правиш свирки, е забранено от Господ и се наказва със смърт. Второ път да взимаш пари за това нещо, това е тотално дъно. И трето, при положение, че имаш пари и ти да не си черпил баща си през живота си, едно кафе. При положение, че той знае, че аз се интересувам да правя видеа и ще ми е интересно да ме понаучи нещо, някаква техника. Толкова не ми е показал. Защото знае, че аз се интересувам от това нещо. И той не иска да ми даде това, при положение, че аз съм го научил, дет се вика, да кара колело, да ходи, да плува, да се боксира, да тренира на лостовете, да прави лицеви опори, да прави кофички, набиране. Учил съм го да говори, дет се вика. И този човек не иска толкова да ми пуска. И му казах, викам, ще ти дам някакви пари, ела да ми направиш едно по-интересно видео, така да е по-готино, нали, да каже, ей, аз имам едно хубаво видео, нали, професионално направено, защото това му е работа да прави там видео реклами или нещо такова. Където най-вероятно стана педерас. Да ви кажа, хора, предпочитам видеята ми до края на живота ми, вате, да станат на най-ниското ниво и да не ставам педерас, честно ви казвам. Той е моят син, дъщеря ли е там, не го знам. Той мисля, че е готов за политик. Погледнете в парламента, всичките са педераси до един. Тук не говорим дали се бъд газа. Те в душите са им педераски, разбирате ли? Дойде една партия, продължаваме промяната, ще ли да изчегъртват ГЕРБ, ще ли да ги вкарат в затвора, ще ли да ги разследват, ще ли... Сега ще ли да правят коалиция, моля ти се? Добре бе, хора, защо не мислите малко с тия глави, бе? Как може някаква партия да дойде 2 години да пропагандира, че тия са кръци, че са мошенници, че са не знам си какви си, и в един момент да почне да се договаря с тях? Какво викат? Така и така... не знам как да се изразува.
Абе, казали си така и така, дойдохме на вас. Дай ще делиме са. По-добре половината кражба да дойде в нас, отколкото нищо. Кажете ми, това е един истински мъж. Може ли да го направи? Може ли да си го помисли само? Абе, виж, кажете ми, те повечето мъже. Тия където са повечето, те не са мъже, бе, хора. Те са педераси тия, бе. Та върнете се в близкото минало, тук преди 100 години ще видите какви родолюбиви българи има, където са си давали и парите, и живота за родината, за Господ и така нататък. Покажете ми сега в момента един в парламента, който би извадил пари да дари на държавата. Тоест, те всичките гледат да крадат там, батко. А това да някой да дари на държавата и през закъване им мина. Защо им давате тия големи заплати? Защо им купувате служебни мерцедеси? Ето в Холандия хората, депутатите ходят с колелета на работа. Защо нашите трябва да ходят с мерцедеси, бе? Да си купат по едно колело и да си ходят на работа. Аз длъжен ли съм да им купувам на тия мерцедеси и бензина да им плащам и не знам си какво си да им плащам? Да не би да са свършили някаква работа, да не би нещо да са помогнали на държавата си, освен да взимат заплати и да крадат нещо. Някаква полза има ли от техта, ще им купуваме ние? И колата, и бензина ще им плащам, и безплатна квартира, и тока ще му плащам, и парното. Защото в служебно жилище и там не се плащало. И ще ми яде кебабчета по 20 стотинки сигурно. Аз искам да ям по 20 стотинки. Какво са повече ти от мен, да не би да са по-умни? Защо тия ще ми ядат кебабче за 20 стотинки и ще взимат 10 000 лева заплата? И ще има безплатен бензин, безплатен апартамент, безплатен телефон и не знам си какво безплатно там. Не е ли педераска работа, бе, хора? Вижте колко е просто, направете го. Обявете там таван на заплатите до 2-3 хиляди лева и край. Всички хора са равни на тази планета, всички хора трябва да са на едно ниво. Няма значение дали си чистач или си министър. Като не ти изнася за 2000 или за 3000 лева да станеш министър, па дай да видим, може па да се намерят меракли, бе. Има такива, къде взимат по 700 лева, като му кажеш 3000 лева и той ще отиде и ще стане министър и ще работи за 3000 лева. Няма да работи за 15 000, както са в момента, като им сложиш там мерцедесите, бензина, секретарката, колата, апартамента. И мани другото ми крадат като... Аз не мога да разбера как може в парламента 90% са хората, където никога не са правили бизнес. Те не могат да управляват сергия за банани, ватко. То отива и почва да управлява някаква държава, където разпределя милиарди. Как да развива държавата? Той не може да развие една сергия, бе, хора. Една сергия не може да развие. Толкова е прост. Всичките са толкова прости там. Ама може, знае как да открадне, батко. И си мисли, че е много умен, защото откраднал, брат. И се обърнете малко към Господ. Вие смятате ли, че един човек, който е обърнат към Господ, може да отиде и да почне да краде от народа, да злоупотребява и така нататък и да търпи такова нещо, при положение, че човекът, който се е обърнал към Господ, знае, че Господ вижда всяко негово действие и ще се наложи да плаща за всяко негово действие. Да ги питам ти от съдебната система, прокурорите, съдиите, полицаите, ГДИ и така нататък. Аз ви разбирам, че може да си правите каквото си искате и да не спазвате закона както си искате и когато си искате и винаги вие да сте прави и така нататък и да вкарате в затвора невинен можете без доказателства и да изкарате от затвора супер виновен, да го изкарате най-добрият човек на света според вашите представи.
Това го знаеме, ама мислите ли, че Господ не ги вижда тия работи и че няма да си плащате за тия работи, където ги правите? Значи всеки, който си мисли, че ще прави такива простоти и няма да ги плаща, после простотиите жестоко се лъже. Точно за това го правя това видео и го правя и плюя и по сина ми, защото това е единствения шанс и на прокурорите, на съдиите, на сина ми, на полицаите и на кой ли не. Това е единствения шанс да разберат, че има Господ и всяка такава простотия ще я плащат. Много дебело ще плащат. Бойко Борисов, бата, някой вярва ли, че то не е краднал 12 години, го избирате пак да е в властта, пак в управлението? Някой вярва ли, че разследването на главния прокурор срещу Бойко Борисов би могло да доведе до някакво развитие? Тая прокуратура от 15 години има стотици хиляди поводи да го вкара в затвора, т.е. до живот. Да, и те се нямат доказателства. Та ето какво предложение ви правя, като избирате политици. Направете търг. Кой колко ще дари, ама не за държавата, а за народа, директно в народа да влезнат парите. Защото влезали в държавата и там се почва вече една такава много страшна въртележка, отива за някакви разходи и до народа нищо не стига. Ей хора, тонове злато се копаят от вашите недра. Сигурно има и нефтови и газове, които не се разработват, защото нашите корумпирани политици взимат пари, за да не ги разработват и да плащат на Газпром или на Америка или на не знам си кой за газ. Защото ако си разработват собствения нефт и газ и златото си остава в България, те не могат да вземат комисионна. По-добре е златото да отива в Канада и те да плащат комисионна на тия политици, наши продажни, отколкото да остане в България, защото няма кой да им даде комисионна на тия хора, бе. Ако остане златото, кой ще им даде? Кой ще кажат? Ние си слагаме комисионна. Те така и така си слагат комисионни с някакви бонуси там новогодишни, спестили от бюджета. Хора, положението е много трагично. Предлагам ви да почнете ги мислите тия работи, да прочетете някоя книга. Там има притчи на Соломон. Има аудиокнига за Буда. И такива ми ти работи. Ще го прекъсваме това видео, че ще стане много дълго. Надявам се да съм ви бил полезен по някакъв начин.